днеска ще умираме на Epic Mini Games. И здравейте хора, аз съм Мерти. О! Той не се чува. Хора, аз съм Мерти 2. Това сокчето ми от вчера много играхме. Знам, че Къде си Мерти взето се чува сокче? много добре. Мерти, ти за пръв път ли го играеш? Къде си взето сокче? Як чуваш се много гадно. Взето. Абе от вчера седето играхме, имам 140 точки. Колко точки имаш? Колко точки имаш? Ало? Една, ти имаш 4. Една ли? Аз 4. Имам 140. Къде си взе сока, бе? Абе, нали ти казах, бе? Майко. Да, бе! Милата. Хора, нещо много се обърквам. Аре, почвам. Всяко това се прави. Това е ново, той не го знам. Хора, на бахти и ще умре. Тук къде са? О, тази песен е много готина, бе. Чая да усилим звука. Да, бе! Това е невъзможно. Съжалявам, чувачи! Дякую. Човек, ти знаеш колко трудно се играе тази игра, тъй като ти лаги. То през 5 минути ти лаги. Гаци. Какъв е смисъл, бе? А ти колко нови нива са добавили, бе? Ние вчера всичките ги минахме. И какво трябва да правя тук? Да го мина? То ще е лесно. В кавички. Както прочетохте в заглавието Impossible нива, той май е едно от тези. За малко да падна, човек. Има право на те. Аз го минавам отдолу. И сега как да се... Мерта, аз го минавам отдолу. Ето та. Ако може да го минете. То ще е много готино. Ай, много лаги, бе. Що те са го направили? Добре, къде е края? Чая да видя. Той не може. Добре, то как? Гацка. Що толкова слаги, бе? Аз стига. Не. Мразя го чудо. Не, аз между другото вчера го минах. Бих супер трудно, човек.
И сега на къде напърне? Давай нагоре към небето. 3, 5, да, дай! И какво трябва да се прави тук? Ти сляп ли си? Ама трябва да го минаваш или... Не бе, трябва да го гледаш отдалече. What? За малко да умра. Добре, че паднах на едно друго нещо. А човек, що толкова слаги бе, гад ти? След малко се връщам. За какво? Добре! Аз върху мене падна камък и не умрях. Останах на половин живот. Много ме лази. Той трудно. Аз оцелях! Ти спря го на пауза ли? Ти ми спря го на пауза ли? Не. А. След малко се връщам. Пауза ли? Да. Аз съм от сините. Аз съм от червените. Какви ли го бе? Аз съм вижте. Още малко трябва. Абе, ще купим. 8, 4, 3. Ако се опитвате да чуете мен, нищо няма да чуете, защото то се чува силно говори някакъв робот. Буквално. И какъв беше смисъл на филипа? Да щупиш оно идея, нали всички го щупиха. На мен ми даде 10 точки. На тебе колко ти даде? Аз не знам. Не ме интересува. Как не те интересува, нали това е смисъл на играта? Не, ти го мразя. И какво трябва да се прави? Проявяват се едни работи и може да те съборят. Ела при мене. Сега ако се появи тук, виж обърни се. Ето изчезват понякога се появяват капани. Пъй съм я! Лава! Пък! Пъзи съм! Пъхни съм бомбата! Гърмет бомби, просто бомби. Пък! Аз ще оцелея. Бомби с мампака. Аз ще оцелея. Не! Точно върху мене, брат! Точно върху мене! Спална са върху мене, буквално. Добре де! Гати! Много тъпо са го измисли на тези воля. Сега като оцелея съм голяма работа, бе. За пръв път играя, за пръв път знам какво е трудно. Оцелях, майко! Колко точки имаш? Колко точки имаш? 10! Аз имам 14 уинс, съм на четвърти левел. Вчера играх мизалната си игра. Лазер гайда ми. Кой това е? Лазер... Лазер гайс си. Фак! Това е много гадно. Май. Къде знаеш? Трябва да танцувам сигурно. Едва ли. Какво трябва да правим? Трябва да се пазим от лазера! Го прескачаш. Трябва да го прескачаме, да. Това е лесно. Прескачаш го. Майкъл, как на кого съм го прескочил? Пъси са!
Ние сме единствените живи. Молеца! Ето и момиче ръководи там всичко горе. Молеца! Деца и! Зарад нея. Що да нещо обзама затруднява? 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Да, минерал нос, аз умрях на нос такова. Тя, защото го ръководиш от танци. Ето, какъв е смисъл? Да, то няма смисъл, тя не играеше, тя само такова ще лазерите. Виж какво написах? Ладно, трябва да се прави тук. Трябва да се биеш. Аз тук Едито вчера го бих така. Аре бе, кога се отварят? Искам ти ще се биеш. Коя ти си първа? Каквато и да си. Какво? Бах ти тъпото аз, бе. Аз то се едно показва. Не. То с много тъп беше преди малко. То скелет е. След малко се връщам, защото някой ми пише. Ай, чао. За малко. Дай. Снимаме. Изпара. Много съжалявам, човек, просто. Какво викаш? Много съжалявам, че лаги. Уж затвориха сутринта това Roblox за апдейти. И какъв апдейт са направили? Да лаги ли? Когато си апдейт, много готин апдейт. Много. Какво? Почва се 10 секунда. Моля се, сега няма как да стане, че да ти приема. Този път се опитам да умря. Аре! Аз нищо не виждам от тя, прости ме! Аз нищо не виждам от лага. Не мога вървя. Буквално. Бързо преди да не е почнал да лаги, ще го мина си. Да, ако го мина съм супер. Ако го мина съм зле. Майко, как го минах без да му удари? О, 33 секунди, бързо! Ще мина. Брат, знаеш кой играй? Да, знам. Знаеш кой ми писа? А знаеш кой ми писа? Кой? Точно! Кой? Кой играе, бе? Ерих Робърт. Да. Между другото, хора, Ерих Робърт, пиши I like you ли какво беше? Да, е. Тя написа I like you. Тя е една приятелка, ма мерк не приема.
Не мога да разбера защо. Другото е Хробърт и М5 бяха гаджет. Защо бия? Братка, трябва да оцветяваме пещера, между другото. What the fuck? Тук сега трябва да оцветяваме пещера, смисъл. Те най-измисленото нещо на света. Пробвам да го направя. Айде, почваме. Сега значи кафяло. Кафяло бе маняк. Кафяло знаеш кое е, бе? Те ще го направя. Не! Бързо, бе! Кафяло бунак. Така. Не знам какво правя в момента. Ти прилича повече на врата. Тук ще го направя зелено. Дано да ми дадат точки. Не. Аре, аз съм готов. Ще ми даде. Не си. Ще ми дадат точка, бе. Ти малумни ли са? Не ми дадат точки. И ми показва снимката на нея, дето ги е правила просто. Ери Хробърт, ти си май лайку, пък на тебе ти си. Пади си на топло. Човек, оня клуб вече никой не го играе. Играят само 40 човека, човек. А Rapid 1 играят 1000 човека. Гати, кое е интересното? О, само червените. И аз. От един отбор Аз сме. съм Тор. Трябва да чупим дърва, мисля, че. Трябва да ги чупим, те са. Той е най-интересното. Естествено, то просто му угасна телефона, защото той говори от скайпа и зато и затвори. Ама нищо не е да използвам. Той може да ми звъни след малко. Стига си ми вземал всичко, бе. А той Roblox му се развали, сега седи на едно място. О, ще ми даде определен 10 точки. Аре, бе, мръдай. Ето. Какво правиш, бе? Снимаме. Не, брат, седим, гледаме. Хоп! Даде ми 10 точки! Имам 10. Ти има най-пълнатия скайп, хора! Ко? Ти имаш най-пълнатия скайп. Ти ли разбираш? Моя скайп е най-бъгнатия на света. Няма човек, който да има по-бъгнат скайп от моя. О, просто вися. It's calling USA. Бум! О, ти ме любимо, ти трябва да стреляш с шушулара и да убиваш хората. Да ги стреляш на високо. Ще отстрелям. За малко да ма събори един. Не, фак. Събори ма. Я пише на Ерик Робърт, Ерик Робърт motherfucker. Прякора е Мия. Или Ева. What the fuck? Брат, защо толкова слаги, бе? Гати апдейта, дето са направили. Ама скина ми готин ли? Горе, да? Биваш. Не, Незар, Sword
закуса от сетъвката. Коментарите, кой иска да Платформ период. Ама, според мен хората ще напишат, че кой иска да А чакай да намаля този звук, нищо не разбирам. И аз сега кажи. Трябва да пишете в коментарите, защото с стимето спорим. Тук не трябва да падаш, сега ще тръгне ти нещо като платформа на сенсор. Знам го. А, добре, супер. Аз тук не мога оцеля, човек, аз постоянно падам, не мога да разбера. В коментарите, кой иска да по-готин, моля ли ти? Значи в коментарите напишете кой скин е по-готин. Не знам, мисля, че намерките не е по-готин. Не знам. Стига с твоите микрофони, дете. За малко да падне. Как само падна, майко? Да как падна? Просто. Нали бе? Фак. О, май оцеляхме бе. Не, още има. Са на къде бе? На сенсор. На къде? Аз ще оцеля! За малко, човек. Ние само ни оцеляхме в човек. Дадоха ми плюс 10. Спамаш. И Ери, Робърт оцеля, бе. What? Ти си на второ ниво, конгрats! Поздравления! Какой ти бе? Той пак е ново. Да, Крушер десерт. Да, Крашер десерт. Сега. Ко трябваше да се прави тук, бе? Ко трябва да си? Аз даже не знам. Аз си пия сокчето и си тя, бе. То няма смисъл. Не, пъса! Добре, че! В смисъл, то как ще оцелееш? На пин не може да се оцелее. Имаше една пещера, трябваше да скочим в нея. Те да е пещера, една дупка там трябваше да скочим. Ери, Робърт, да не ме помня. Чая ще я питам. После. Как да не те помня, бе? Аз писах, че сме братя. Ти си так, бе. Не, нали един път казах, че сме братя. Или ти тогава не играеш? Hide, speak, gun. Не, стига, бе. Ти ми е най-гадното ниво. Ти е най-гадното ниво. Аз един път го минах, ми даде 20 точки. Ери, Робърт. Изчакай да го мина, защото другия път ми препреча. Ко? Нищо. Ще приемеш ли най-сетне? На какво? Ако ти изпратят покана, ще приемеш ли най-сетне? Фак! Спасих се! Аз съм късметлия. Спасих се, и аз съм късметлия. Майки! Али минава въпрос. Така, хора, след малко знаете кой ще стане. Ще стане две квадратчета. Не, две правоъгълничета. Къде след малко ще пауза, Мики. Еди ще стопваме, де. Бърках се. Между другото, ти оцеля ли? Отдолу естествено, че ще дадем линк към сървърчето. Да играете. Не успях. Ама си пия зопчета. Чая ще си купя нещо чопа, бе. Брат, пише Ери, Робърт, дали... Купих го. Виж кога си купих някаква вода.
ogočno bе. Kujemo je gočnico. O, treba da bjegaš od teja! Трябва да им да хващат тези линии, трябва да бягаш. Той като въртележка нещо. Къде? Почва! Добре, човек! То няма как да стане. Това е невъзможно. Да бе, impossible. То няма как да стане. Смея да стопвам ли? Какво викаш? Да стопвам ли? Да. Хубаво. Ай хора, това беше от нас. Надявам се клипа да ви е харесал. Ако искате играйте с игра. Утре вечер пак може да снимаме. Чакай малко. И да, и чао. Do you feel the vibes?